Ето там вали хора. Хора там също вали. Тук още не вали хора. Чакайте, че се оплетох краката с нахуйници тук. И джана ми звъни. Джана ми. Не знам какво ще правим днеска, ама трябва да го направим по някакъв начин, да го направим по някакъв начин. Вижте колко риба са фанали момчетата. Вижте само как хвърлям. Вижте как хвърля. Айде, Тото, събирай багажа, брачето ми. Че почва да вали. International. Леле, колко много ще вали. What the fuck. Джана ми звъни. Джана ми. Браво, Пешо. Я да ви фанали нещо. Не. Я да ви. Не. Я, къде е? Откачи се, бе. Без аха. Право закачи. Никога не закачи. Тръгваме си. Тръгваме си, че дъжда идва. Не, че... Потъна, къде бе? Потъна. Къде е пувката? Слушам, господарио. Тото, прибирай врачето ми. Не, ти наща. Не, бе. Готово е. Прибирай, че се еба майката. Чай само да къмна някой соми. Оха, Хектор! Мамо! Виж там какво? Хектор, майко! Бе, те се огазва. Аз си взимам чантата. Взимайте си шишетата, рибите и се оправите от живота. Мама, дигай тази валица нагоре, бе. Момчета, тръгайте, ей! Че вижте отгоре какво идва. Събирайте пакетажа. Откъде ли ще дойде първо? Кой ли ще стигне до колата най-бързо? Бойте са. Няма страшно. Оха! Абе, он е Антончо, къде отиде, бе? Айде, че гледай отгоре какво идва. Ми качвай се колата. Оха! Айде те, че идва дъжда по-бързо, давай! Давай, по-бързо, давай, Пешо, давай, Пешо. Его е, дъжда идва. Дай! Да, ма то въдицата минава заправо. Не знам. Ато, чантата ми, бе, човек, бе. Абе, тук е чантата ти, не бой се. Не, бе, аз с телефона ми. Тук е, не бой се. Давай. Ато, къде е чантата ми? С телефона. Вътре в чантата, не бой се. Я виж. Дева, Марине. На, Всички ли избрахме? чакай. Да. Къде ми е чантата, бе? Тук е, бе, айде. Дайте ми тук, бе. Чакайте сега да видим дали ще може да излезем от това. Айде до дена се вълна, бе.
Мамо. Вижте водата какво става. Тръгай, брат, че няма може да вземем от така. И така, дами и госпожа, ние си тръгваме, защото горило дали ще имаме, стигнеме. Аз залагам бас, че точно началото на върчеш, Мълчи, бе. колата ще угасне. Мълчи, бе. Точно началото на върчеш, колата ще угасне. Го видаш, добра. Той нека да седи. Абе, Антончо? Той казал, че ще е с него. Добре. Бърчет леко, че има вода в кофата. Мамо. А къде е кофата? Да не отишла и риба. Тя ще е багажник. Ох, не бойте, чекай. Стигнахме ли? Много мириш на червена риба, на смоко, Уеме. Точно за 6 минути почна да вали. 6 минути и 3-4 секунди. 4 секунди. Ама мерише много яко. Е така леко. Шето има сода. Шишето има сода. Ма нали е нашето?